Оле, благодаря, че си ми написал любовно писмо, бабо. И аз много те обичам. Да ти ям дропчето. Муа, муа. Сега ще ти шмугна едно патронче в газа. Хайде, бабо, влез в ваната. Смърдиш на мърш от километри, моля ти се. Изкъпи се, че не си се къпал от 100 години. Аре, после за награда ще има пръчка в газа, обещавам. Колкото и да не искаш, трябва да го направиш, съжалявам. Знам, че не искаш. Ама трябва. Има и малко лична хигиена. Обещаваш ми да влезеш. Добре, аз те оставям. Да не би баба Гърнушката се е поръчала чни. Я да ги съборим. Чет кога си толкова културна му? И какво ядеш в тях? Ой, на, то дори си личи. А ти защо не си се изкъпала? Трябваше да ми миришеш на Head and Shoulders, а не на мърша. Я бягай от тъка, че ме задушаваш с твоите експлозивни газове. Бабо, може ли тази нощ да спа с